Към темата за общините сега, оказва се, че за някои от кметовете в страната този мандат беше изключително труден. От бедствия до липса на пари в бюджета и от затворени институции, важни за хората, до спрени ключови инфраструктурни проекти. Трудностите на кметовете не бяха малко, затова ще говорим сега с изпълнителния директор на Националното сдружение на общините. Здравейте, госпожо Георгиева. Здравейте. Какви бяха тези последни години за кметовете в България? Част от тях минаха под управлението на служебни правителства. Много пъти говорихме с вас за тези трудни месеци и години. Ами всъщност последния мандат на местната власт 2019-2023 година беше най-турбулентния, най-динамичния и може би най-трудния от началото на демократичния преход през 1989 година. Не е нужно да припомняме, но все пак преживяхме COVID-пандемията, нещо абсолютно непознато не само за българските кметове и българската държава, а за целия свят. Огромна отговорност падна тогава. Много отговорност падна тогава на общините, макар че много хора тогава работиха на първа линия и не беше забелязано, че общините бяха тези и нашите служители, които влизаха в всеки дом, до всеки български гражданин, за да го подкрепят. Преживяхме войни, преживяхме тежка икономическа ситуация, много висок скок на цените на енергоносителите, на строителните материали. И всичко това съпътствано през последните три години от постоянна политическа криза в България, чести смени на централната власт. Всичко това сложи кметовете да управляват в среда трудна, динамична и непредвидима. Приоритетите, с които те влязоха в мандата си, рязко се промениха още в началото му с идването на пандемията, но именно в такива времена управлението изисква най-много усилия, изисква най-много гъвкавост, бързина при вземането на решенията и именно в такива времена се доказват добрите управленци, тези, които успяват буквално да опазят живота на своите граждани, буквално да създадат условия нито една от ежедневните системи да не спре. Смело мога да кажа, че кметовете направиха това през изминалия мандат. Бяха опора за гражданите си, бяха властта, която не спря да функционира нито един ден, за разлика от централната, която често и може би за това и в настоящата кампания кандидатите за местна власт са повече, за изборните места в местната власт са повече, отколкото бяха 2019 година. През този мандат общините, кметовете направиха така, че да се види, че местната власт е силна, предвидима и винаги най-първо до гражданите. Ще оставят ли обаче част от тези кметове, които сега няма да продължат на кметския стол трудно наследство в някои от общините? Питам ви, защото ще се съгласите с мен, че имаше кметове, които се справиха доста по-добре от някои свои колеги през тези 4, макар и трудни години. Ами знаете ли, две еднакви общини в България няма и не само в България. Това е смисъла и това е привилегията на местната власт, тя да удовлетворява местните потребности спрямо интересите на местната общност. Така че е много трудно да сравняваме общините. Не би било редно да го правим, защото всяка от тях е различна и по своята демография, по своите социално-икономически характеристики, ако щете, и по своите географски особености. Да, някъде нещата вървяха по-добре там, където примерно са големите икономически центрове, където държавата е направила усилия да заведе път, да създаде по-добра макросреда, която довежда инвеститори и това позволява да има и повече работа и по-добра икономика. Но няма кмет, няма община, няма кмет, няма общински съвет, който да е спрял да работи през тези 4 трудни години и да не се е опитвал да, въпреки трудностите, да привлича ресурс, да осигурява ежедневните системи да функционират нормално, така че гражданите да не разбират, че има икономическа криза, детските градини да работят и уличното осветление. Оценката ще я видим на изборите. Оценката ще я видим на изборите, но тук ми се иска да вметна една реплика на американския журналист Наполеон Хил, който казва: всичко, което умът може да си представи и да повярва, може да бъде постигнато. Всъщност, това правят общините и тези, които ги мотивират, са гражданите, защото гражданите имат все по-високи очаквания и все по-високи критерии. Това стимулира
и местната власт да работи по-интензивно и да работи заедно с гражданите. Дай Боже обаче тези по-високи критерии наистина да ги видим отразени в избирателната активност до края на изборния ден. Силно се надяваме, има още малко, да. Кажете ми, говорим за това колко трудни бяха последните години за общините, дългото време липса на устойчива централна власт. Как изглеждаше работата на общините при липсата на бюджет толкова време? И всъщност това ли е една от основните причини в толкова общини, големи проекти да бъдат забавени? И сега икономистите в последните седмици извадиха доста статистика, която показва, че неравенствата, икономическите и социалните между отделните региони в България се задълбочават. На какво го отдаваме? А всъщност кметовете и техните екипи не са сред хората, които се оправдават с така големите проблеми във външната среда, които се вижда с просто око, за това, че нещо не се случва или се случва по-бавно. Но това, което вие казахте, липсата на държавен бюджет през последните две години, беше истинско предизвикателство, не защото нямаше достатъчно финансов ресурс или защото имаше забавяне на плащанията, а защото нямаше законово основание общините да правят инвестиции, дори през първата година при липсата на държавен бюджет, когато рязко скочиха цените на електроенергията, имаше два месеца, в които общините не можеха да платят уличното осветление, дори и да имат средства, тъй като нямаха бюджетна рамка. Това изключително много затрудняваше ежедневната работа на общините и спираше всякаква инвестиционна активност, тъй като нито лев не може да бъде инвестиран, ако няма прият общински бюджет. Аз си спомням, да, тези разговори, които казвате, които и с вас водихме преди време, когато бяха най-така трудните времена, ще останат ли общините на тъмно, но в тези 4 години голяма част от общините пренесоха и част от проблемите със себе си. Те все още не изглеждат като нерешени. Липсата на аптеки, училища, детски градини, населени места, без транспорт, общинското, да. Всичко това можеше ли по някакъв начин да бъде решено в тези години? Всички тези проблеми, които споменавате, са проблемите, които съпътстват ежедневния живот на гражданите. Голяма част от тях предстои да бъдат решавани. Трябва да продължат да бъдат решавани. За други се търсеха решения и се намираха частично през изминалия мандат. Искам да спомена, например, обществения транспорт. Виждаше се и в репортажа преди малко, че има доста населени места, в които не отива обществен транспорт и достъпът до всякакви услуги не само е затруднен, просто липсва такъв достъп. Чия е отговорността обаче това, за всичко това? Аз, както казах, кметовете не обичат да се оправдават много с това, че не е тяхна отговорност, но тук отговорността е споделена между държавата и общините и пак някъде по трасето криво разбрано се губи кой е по-виновен от останалия. Но общественият транспорт вече не е само услуга, той вече е благо и необходимост, която ние сме длъжни да осигуряваме. Това на много места през изминалия мандат цели общини останаха без обществен транспорт. Тази задача предстои е пренесена в новия мандат и предстои да решаваме заедно с държавата, включително отчитайки необходимостта този транспорт да стане екологосъобразен и зелен и може би това ще бъде едно сравнително лесно решение. Питам ви, че е отговорността, защото през последните няколко години на политическа криза вие всъщност имахте доста разговори с властта, която и да беше тя по това време, и по отношение на децентрализацията на общинските бюджети и въобще на всички теми, които касаят общините. Кой от проблемите на общините обаче остана нечут от властта? Ами няма да ви изненадам, ако кажа, че основният ни проблем и основната ни политика, която остана нечута и през тези 4 години, е не случилата се финансова децентрализация. Но пък чухме заявки за това, че това предстои. Желанието на общините, това е желанието на общините да получават своите бюджети, част от данъка общ доход. Да, желания, намерения и така добри срещи имахме много през мандата с различни правителства, които често се сменяха и различни народни събрания. Много разговори, много обещания, но никакъв напредък. Дори в този мандат
актуализацията на данъчните оценки се оказа трудна и почти нерешима задача, а това е, изисква промяна само в закона за местните данъци и такси. Това не е някаква висша промяна в Конституцията или необходимост да бъдат намерени, да бъде намерено голям политически консенсус, но дори за това нямаше политическа воля. Така че доста от нещата, които ние очаквахме от централната власт, не бяха чути и не се служиха през изминалите 4 години, просто защото се налагаше често да сменяме лицата и отсрещната страна, с която разговаряме. Колко често, понеже и това като детайл се завъртя сега в кампанията, че покрай неясните резултати може да се окаже, че в някои градове кметове ще бъдат саботирани от друго мнозинство в общинските съвети. Колко често такава ситуация се случваше в общините в последните години? Кметове да не могат да свършат конкретни неща заради обратно гласуване от Общинския съвет? Аз не бих се позволила този извод, именно защото през последните 4 години, колкото и пъстри да бяха общинските съвети, знаете, в някои от общинските съвети даже още имаме по 7-8 политически сили, но нито една община не остана без приет бюджет. Колкото и трудни да бяха дискусиите, колкото и сложни да беше постигането на компромис и създаването на мнозинства, за разлика от държавата, която 2 години беше без приет държавен бюджет, защото не можеше да се намери мнозинство в Народното събрание, общините не останаха без приети бюджети, разбира се, след като беше приет държавния. Общинските съветници не са анонимни лица. Те са хора, които живеят във вашия квартал, на вашата улица, може да ги срещнете. Това задължава, това изисква много по-голяма отговорност и прецизност, така че да, трудно ще ни бъде в новите общински съвети, вероятно, както беше и досега, но ние сме уверени, че там много по-лесно ще се намира компромис и решение, защото в местната власт предизборната кампания и политическото говорене трае само 1 месец. Кмета няма 100 дни толеранс, проблемите го чакат на вратата още в деня на клетвата. Той няма време да търси оправдания, да търси мнозинства. Той влиза, започва да работи заедно с Общинския съвет, търси, убеждава, постига компромиси, така че местните общности да вървят напред, да градят доверие и да създава по-добро качество на живот заедно с гражданите. И на финала на този разговор, моля ви, кажете ни кое е това, което в най-спешен порядък след идната неделя, когато минат и балотажите, всъщност новите кметове трябва да се заемат? Няколко са спешните и приоритетни задачи, които веднага още в края на месец ноември трябва да започнат. След 14 ноември структуриране на общинските съвети, приемане на техните правилници, избор на председатели и веднага след това започва подготовката за общинския бюджет. Надяваме се държавния да бъде приет, макар и с малко закъснение. А през 2024 година спешните задачи, които трябва да започнат общините, едната е подготовката за преминаване към изчисляване на такса битови отпадъци на количество. По тази задача ще работим през цялата 2024 година и вече фактическо изпълнение на проектите с европейско финансиране. И поредна подготовка на избори през юни. Да, чакат ни европейски избори през юни. Общинските администрации отговарят за организационно-техническата подготовка. Изключително опитни са нашите администрации в това отношение, така че там нямаме притеснения. Благодарим ви за този разговор. Силвия Георгиева, изпълнителен директор на Националното сдружение на общините в Република България.